Здравейте! Това е наш пациент от България ни дойде за операция на една голяма херния имаше. И два пъти се е оперирала отпреди, обаче са някакви грешки са направили в операцията и нашия доктор Ендер Аккуш взе пак хернията и след това стегна корема, естетическа, и платното сложи и естетическа операция на корема направи и сега искаме и нейните чувства, как е минал периода, какво е станало преди операцията, да ни каже. За 5 дни доктор Юндер реши проблема ми, който беше от 7-8 години, за което му благодаря за професионализма. Препоръчвам всеки, който има, да не се страхува и да реши проблема си. Страхотен екип са. За 5 dni разликата е огромna. Много благодаря на всички. Herkese merhaba. Hastamız yaklaşık 5 gün önce geldi. Çok büyük bir fıtığı vardı. Bütün bağırsaklar dışarıdaydı. Daha önce defalarca ameliyat olmuş bir hastamızdı. Hem karın ameliyatını yaptık, yani fıtık ameliyatını yaptık, hem de karın germe ameliyatını yaptık, abdominoplasti. Gayet iyi. Bugün de taburcu ediyoruz. Geçmiş olsun diyorum. Всички в болницата по принцип ги интересува здравето на пациента, нищо друго. И да тръгне щастлив. Благодаря ви. Teşekkür ediyoruz.